1952 година получаваме с един мой съученик, който сега живее на Драганни, Ганчо Марков, повиквателни. И трябва да се явим на сборен пункт в Горна Оряховица. Събираме се там много народ, всеки с войнишко куфарче, с малко багаж. Ни казват къде ще варим. По едно време идва влак за Русе и да натоварват за Русе. А между другото, ние с него живеехме в Русе. Бяхме побегнали от Драганово. Къде? В Русе. От гара Русе на обекта се строежа на първият мост на Дунава между Русе и Георгиево. 1952 година и есента. Вече през лятото бяха там насочени съответни трудови войски и беше почнала подготовката за строежа. Включват и нас, мен ме включиха в техническа рота, защото съм среден техник. И започват 2 години работа по този обект, много интересен и мащабен, където видяхме и научихме много неща. Аз като среден техник за пръв път трябваше сам да се занимавам с високо напрежение до 3000 волта кабел, да го режа, да го меря, да го правя и да направя инсталация на помпа, казва се зем снаряд, с която се вади пясък от дъното и се праща на няколко километра разстояние, където трябва да се прави насип от пясък. Всъщност, големите насипи към българска страна, вероятно така и към румънска, големите насипи са направени от пясък. Чрез зем снаряда се помпи вода и пясък, в пясъка и там някакъв малък процент, да речем до 15-20 от водата. И при изтичането на водата тя го малко... Той пясъка по принцип се наслоява много плътно и не поддава. Това е най-хубавият насип, който може да се направи. С по-добър, отколкото с пръст, защото това е камък. Но след като се направят пясъчните планини, насипи, те трябва да бъдат стабилизирани, да не бъдат лесно отмивани от ветрове и от вода, от дъждове или от придушал Дунав. Зато и до едно ниво, до максималното ниво, до което може да дойде водата на Дунава, има каменна облицовка. От каменни плочи с силен бетон помежду им. Нагоре, преди това обаче, с самосвали, имаше едни унгарски самосвали, чепел, се казваха, те приличат на каруцерията на вагонетка, поставена върху шаси моторно и така тя много подвижна и маневрена кола, която посипа с тях вагонетки и по всяка коли се застла с около метър пръс върху пясък. Върху този пръс се слагат плочите и цимента, а над тях пък чимове. Зачимявани с естествена трева. С чимове големи, колкото една голяма тухла и дебели, тъй че да фанат корените на тревата, наредени плътно един до друг и поливани, се получи естествено покритие с здрава, хубава трева. Така е и до днес и ник не е поддал този насип, по който вървят
ЖП линия и международното платно на линия, на мостовата шосейна площадка. За Дунав мост най-интересното беше едното, дето се слизаше и аз слизах на 30 метра под водата, за да се поставят основите на моста, на колоните на моста. И другото, дългите конструкции железни, железорешетъчни, с които трябваше да се покрие едно разстояние от, не си спомням, но 150 или 300 метра между най-големите разстояния между колоните. Тази конструкция, ще почна с нея, се прави на сушата. В така наречения лиман. Лиман, изкуствено създадени две пристанища за по 3 най-големи шлепове. Шлеповете са хванати в една обща платформа, след това и другата тройка на другия край на тази конструкция. Конструкцията се прави на брега, по точно колко трябва да се размери, и височината е, мисля, че 20 метра. Предварително самата конструкция върху шлеповите се изгражда върху подпори, пак от железорешетъчна конструкция, които са високи толкова, колкото са подпорите на самия мост, където ще бъде монтирана тя. Като при изработването на конструкцията шлеповите са напълнени с вода и потопени. Когато конструкцията беше готова, това, мисля, че беше един неделен ден, нас никого не пусна, обектът беше забранен и за работници, и за нас трудоваците, само специалисти, които ще участват в пренасенето и монтажа на тази конструкция от брега до двете опори вече готови. Едната на края на брега, другата е първата опора във водата. Готови. Върху тях трябва да се монтира тази железорешетъчна конструкция. И доколкото аз знам, не съм го видял, тя стъпва върху ролки, стоманени ролки, така че при температурно разширение има възможност да се придвижва леко края един от краищата върху една от опорите, чрез тези ролки върху съответна за целта подготвена площадка, и върху тези ролките трябва да бъде монтирана. За да стане всичкото и, първо се изпомпва водата от 6 шлепове с мощни помпи. При изпомпването на водата от шлеповете, шлеповете започват да действат със своята подемна сила. Архимедовия закон, шлеповите 6 шлепа имат доста голяма подемна сила. Тя е пресметната, че ще бъде достатъчна, за да подигне тая голяма конструкция. Конструкцията тежи 1000 тонове желязо. Шлеповете успяват да подигнат и да я подигнат на височина, вероятно там с някакви сантиметри над нивото, където ще бъде монтирана. За пренасенето, за изваждането им от лиманите и закарването им, всички възможни плавателни съдове, които разполагаше български речен флот, Дунавски флот, бяха там.
мисля, че Искър се казваше най-мощния, и там други и трети, всичките бяха навързани. Ние отдалеч наблюдаваме горе-долу, който може да видим, представяме си кой е станало, защото не ни бяха допуснали да присъстваме, пък това е трудна работа, отговорна, ние за публика. И така са принесена конструкцията, заважена, вероятно нагласена точно, и пускат се помпите да изпомпват вода. Изпомпват вода, конструкцията се ляга на мястото. Всъщност дърпат, помпят, вкарват вода, не изпомпват. Когато трябва да се стъпи на това, изпомпва вода и шеповите... Впрочем, да, вкарват. Да, сгрешно. Трябва да помпите се пускат да пълнят шлеповете, за да се потопят. А при това са ги изпомпили, тогава се подигнала конструкцията. Така. Той беше един от най-интересните моменти от работата на този обект. И други много такива неща видяхме, научихме. Видяхме, че с добра организация и с упорит труд за 2 години може да се свърши много работа. Мостът беше построен за 2 години. Много неща в България се правят с голямо протакане и некачествено, но тук видяхме и друго. Как изискванията за качество бяха на голяма висота. Когато се спре, например, отливане на бетон за по някаква причина за някои от опорите, върху спрената бетонна площ се образува от циментово мляко един бял и твърд слой. Ако веднага почнеш върху него да изливаш следваща част от бетона, там има голяма вероятност да се образува пукнатина. За да не стане и нещо. 30-40 трудовака с шила и чукове отчупват тая повърхност и с мощни струи вода се измива, да няма едно бяло петънце. Всичко да бъде пресен бетон. Едва тогава се дава, след приглеждане качеството на това нещо, добре свършената тази работа, се прави изливане на някакъв следващ бетон. И той винаги, когато се случи такава работа. По принцип, прекъсването на наливането на бетона е само по изключение, по някаква причина. Де си слизали надолу? Казваш ли сте мека? Слизането в кесоните беше нещо като малко каторга, защото са работи с кирки, лопати, както са работи навън от кесона. Кесона представлява един затворен съд с дъното нагоре, направен от хубав чамов материал, два пласта дебели талпи, 4-5 см еднакви, и насмолени с асфалт, така че да не пропускат нито вода, нито въздух. Той има по формата на напречното сечение на колоната. Тоз капак. Корито с дъно нагоре. Долу ръба на корито и с стоманена лента с острие надолу, като режеш ръб. Така че кесона, когато слиза надолу в земята, той се врязва в нея.
И после пръста, масата, която кесона е завел и е повече надолу не може да слиза. Вътре в кесона с тръби се вкарва сгъстен въздух и през този въздух почва да изгонва водата и да излиза около кесона, пространството кипи като вряла вода, а то е сгъстен въздух. Ние, които трябва и работят други, които трябва да копаят там, да изчистят, да направят площа под кесона свободна, за да може, ако изпуснат въздуха, той да слезе още по-надолу. Това е технологията на работа. Тези работници слизат по стълби, по вертикални тръби, колкото един голям човек да може да влезе в тая тръба. Тая тръба беше двойна, едната половина слизат хората, а в другата половина се измъква като асансьорче кофа, напълнена с материал. Камък, пръс, пясък. Когато вътре е пясък, се работи подобно на железен снаряда. В струя вода се разбърква пясъка с вода, а понеже въздух е под налягане, през тръби веднага тръгва и вода, и въздух, и пясък, и се изхвърля навън в реката, извън кесона, отвън качак излиза тази смес, когато е пясък, когато е камък с кирки, с лопати, едър шекълпак, пръс, каквото се случи и се обработва и се изхвърля, докато кесона се освободи, тогава всички излизат, изпуска се въздуха, няма вече подебна сила, която да държи тази голяма колона от стоманобетон и тя пропада до момент, в който земните маси ни позволяват по-надолу да стигне. Тогава пак се пуска въздуха, той изгонва водата и слиза народа, почва да копае, да маха той, което кесона е заграбил. Някой път аз съм мел техник и трябва първо да сложа кружки, да светнат долу, 24 волта, мисля, че бяха. И между тавана на кесона и пясъка някой път имате едно местенци, колкото и двам да припълзи човек. И това беше малко страшно, защото като влизиш там, кажеш, ако ти сега още малко кажеш да да хлътне, и няма да имаш нито време, нито мога да се обадиш. Какво се е случило, но не мога да се случи, защото той е пропадал, когато е нямало въздух. Когато е нямало въздух под налягане. И си пропаднал достатъчно, стъпал достатъчно здраво, а когато има и въздух, вече въздуха под налягане, той е доста голямо, налягане според въздуха, колко според дълбочината, 30 метра дълбоко, 3 атмосфери въздух се налягаше, се даваше вътре с 3 атмосфери въздух. Влизането ставаше в шлюзов апарат, където влизаш с обикновена атмосфера въздух. Вратата се затваря, сами са тя е на ролки и с гумен уплътнител, като почне да те вкарват, да влизаш, да се повишава налягането, вратата се уплътнява. Трябва от време на време да продухваш ушите, да ти се спукат тъпънчета. И той нещо, когато стане 33 атмосфери, продължава 1 час. 1 час бавно твоята кръв и всички течности в организма приемат 3 атмосфери по-високо налягане. Не се усеща като нещо особено. Болестите и болките настъпват при обратния процес, когато трябва да пак 1 час да преминеш от състояние с 3 атмосфера
по-високо налягане на въздуха към една атмосфера, каквато е външния въздух. Пак 1 час трябва да трае това нещо, пак трябва да задухат ушите и всичко, ако е добре, добре. Ако някъде остане малко някакво микроскопично въздушно, азотно, най-вече азот, остават азотни мехурчета. Почват болки, почва лежали, имат болница специално за да се лъжи, веднага се отиват там, нагревки, пак в кесон, там те имаха на разположение балон, в който има легла и телефон. Вкарват вътре, бавно, там вече няколко часа вкарват, няколко часа варят, за да може някъде, където е заседнало такова въздушно мехурче, да бъде раздвижено и да изчезне. При бавното бавното намаляване на налягането, обикновено се опраш. И това е. Дунав мост. Бяхме се събрали се тъй наречените неблагонадежни млади хора, които не трябва да служат в поделение от редовната войска, да могат да боравят с оръжие, а трябва да вършат строително-монтажни работи. След толкова години, вече 70 години, експерименти, социални експерименти, разни реформи, нови смени, революции, не знам какво, се разбра, че главното е в това, за да има успехи на общество, трябва да дава възможности всеки гражданин да развива своите способности и да ги оползотворява. Където тъс проста рецепта за успех е на лице, там жизненият стандарт на народите е максимален. Способният човек не трябва да има никакви пречки да усъвършенства способностите си и да ги оползотворява. Обикновено човешките способности са много големи и това, който ги носи, ги има, той обикновено не мисли за себе си, за своите нужди, защото с труда си дава много. А това, което би трябвало да получи, е една малка част от това, което е дал. Но когато не получи нищо, той престава да дава. Ей, тая работа още не е научена още в някои соцстрани, каквато е и нашата. Зато и младите българи, способните, работливите, бягат от България. На друго място, като отидат, способностите им веднага биват оценени, използвани и възнаградени. Това е. И зато отиват там, дето могат да се реализират. А тук няма нито кой да ги оцени, нито кой да им даде път. Не да им помага, а да им пречи. Защото калпазаните, които управляват България, в едно са прави и те го знаят много добре, че са калпазани. Те самите знаят, че са калпазани. Че нямат творчески ум и дух. И зато и пречат на други, които имат такива. Защото ще бъдат изместени от управленските лостове.
ако позволят на добрите да направят той, на което са способни. Наскоро по телевизията го казаха, български изобретател направил някакъв двигател. А този двигател в Италия ще движи моторни превозни средства на 2 колелета за тяхната полиция. Полицейски мотори с българския електродвигател. Защото в България не са намерил кой да го патентова това. Намерили са хора, които да са против. Да не са разбрали или нарочно да са го направили. Как са го направили? Що не го произвеждаме това нещо? Що трябва да бъде произведено в Италия? И въобще, българската електропромишленост си беше на ниво и тя беше най-добре развитата от промишленостите в България. Тя не трябваше да бъде унищожавана. С голяма лекота и нехайство и може и умисъл. Люди ликвидираха и не. За 20 години тук трябваше да има електромобил, български електромобил. И сега и нещо може да стане тук за десятки години, за 10 години най-много. Никой нито говори, нито прави нещо по въпроса.